Еми, той какво не го изтри? Не това е по-останал. Той го изтри какво? Госпожа Яна... Дайте да го запишем! Дайте да го запишем! Дайте да го запишем! Тихо бе! Всичкото да искам да дайте! Няма да видим! Айде бе! Айде бе! Госпожа! Нищо! Иска да стане нещо, ей! Защо трябва да го пишем? Не мислите така. Даниел, другия чувак, през другия играе. Ами, ако ми ли са бащи, си човек да я пишете с тях. Истински! Бъдете настрани. Да. Не искам да се подпиша! Край песня! Водата и минералните соли, чрез спорението. Валя! Даниелка? Така. Точно така. И се образуват в местата какви хранителните чувства. Стивки ма превъзкиша. Стивки. От хранителните чувства. Въглехидратите, просто са въглехидрати. Това е скорбялата. Ето, тук съм. Ето, вижте, госпожа, че пиша. И след това и магнези и дългъците. Сега, това е уникално явление, характерно. Какво да се хвърли в момента? Ми, чуй сравнение, дай си вой да къспре. И давайте, казвайте сега. Дайте въпроси. Така, значи в растенията се образуват Ти е нормален? органични вещества. Кога ще го снимате? Няма практика ми го. Кой че го прави? Вайло. И каквото има значи е необходима светлина, слънчева енергия. Нали вече? Кой се освободихте, госпожа? Толкова дълго се прави. Слънчева енергия. Значи, без светлина, без светлина не може да се... Как да ме валя, какво стана? Не може да се... Значи, само за светло може да се образува зелена